Тези проблеми тук, които има, ето това, всичкото, е свързано с съня. А ако съня не е окей, със сигурност ще ги има и ето тези тук. Той е дал за нервите терапия. Значи тук трябва да се оправи съня. Аз виждам, че съм отбелязал да се започне от някъде, като това тук със светлината, защо не е спазвано, където съм го отбелязал. Сутрин след събуждане. Окей, добре. Значи започни това със светлината. Идеята е в момента, като за начало, да ти се коригира съня. Сънят и храносмилането с огромно влияние върху щитовидната жлеза. Аз за това слагам тук сега да се започне с съня като терапия и идеята е да се започне с нещо, което с минимални усилия ще даде многократно по-голямо като количество на усилията изменения в оплакванията. Тоест, започва се с светлината, нещо, което е сравнително лесно, не изисква много време, няколко минути на ден, сутрин за една седмица и след една седмица се гледа дали всъщност ще се подобри съня. Ако той се подобри, най-вероятно ще се подобрят и останалите оплаквания, които ти показах по-горе, а именно ето тези тук, с чувството на отпадналост, фокусът, забравянето. И след това, ако се повлияе с това, се надгражда още, т.е. след това се започва и на залез слънце. Това е окей, че се спазва,